Скандал и физически сблъсъци в парламент. Защо се стигна до безредиците в пленарната зала? На този фон ударно приемане на бюджета за догодина. Протест с искане за по-високи възнаграждения блокира центъра на София. Оставиха в ареста служителя на Министерството на младежта и спорта, който беше задържан с подкуп от 62 000 лева. А за пореден път столичният общински съвет остана без председател. Най-голямата система от тунели на Хамас в ивицата Газа беше разкрита от израелските военни. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте в понеделник. Истински екшън в парламент. Депутатите стигнаха до физическа саморазправа, а трибуната отново беше обсъдена от представителите на партия Възраждане. За първи път се наложи народните представители да се изказват от място с подвижен микрофон. Ето част от сцените, които се разиграха в парламент. Как се стигна до тук? Репортерите на Нова с политическите новини в днешния ден. Първо към Михаела Карабельова и сблъсъците в пленарната зала. Михаела. Добър вечер. Безпрецедентен старт на днешното извънредно заседание. Още преди неговото начало депутатите от партията на Костадин Костадинов отказаха да седнат на работните си места. Вместо това избраха да окупират парламентарната трибуна. Опитът им за блокаж обаче беше осуетен, след като останалата част от народните представители гласуваха все пак работата на парламента да продължи, но те да се изказват от място. В този момент депутатите от Възраждане се опитаха да изключат озвучителната система в пленарната зала. Напрежението обаче ескалира след намесата на част от депутатите от ДПС. Тогава се стигна и до физически сблъсъци. Извънредният работен ден на депутатите започна с окупация на парламентарната трибуна. Имаме кворум, откривам заседанието. Ние от Възраждане продължаваме с блокиране трибуната на Народното събрание до възстановяване нормалната работа на Народното събрание. Да смятате ли, че е нормално всеки ден да се внасят извънредни точки? Блокадата обаче не попречи на старта на заседанието. Заповядайте, госпожо Атанасова, при мен. Народните представители, ползвайки правилника, да могат да вземат думата от място. Страстите в залата се нажежиха до червено, след като депутатите от Възраждане опитаха да изключат озвучаването в залата. С изменението на закона, надява стенограма. Стигна се и до физически схватки, след като групата на ДПС, предвождани от Делян Пеевски и Йордан Цонев, се намесиха, за да се върне звукът в залата. Заговори се и за смъртни заплахи. Депутатът от ДПС Марио Ангелов преди 3 минути ме заплаши, че в Плевен ще ме убие. А след потушаването на страстите дойде и времето за равносметката. Вие видяхте ли как депутати в кавички, защото за мен това не са депутати, блъскат квесторите и блъскат дами? Това не са мъже, това са плюнки. Парламента работи и ще работи. Още преди 3 години ви предупредих. Когато дигнеш юмруците и тръгнеш срещу редовно избрано правителство, партии, извода, резултата, ето го тук в залата. Това да чупиш аларми, да се опитваш да дърпаш кабели, това показва липса на възпитание. Аз лично се радвам, че успяхме, въпреки намеренията на колегите от Възраждане да правят циркове реално, да приемем двата най-важни бюджета и в момента да гласуваме третия. БСП, които днес бойкотираха заседанието и не влязоха в зала, нарекоха случващото се цирк. Това, което се видя днес,
е най-унизителното състояние на българския парламент, откакто той съществува. Ние не можем да участваме в това, което видяхте. Да влизаме вътре, да се бием като хулигани, да теглим микрофони. Българската социалистическа партия е сериозна партия и не участва в такива неща. В крайна сметка заседанието продължи. 3 часа след старта му окупацията на трибуната падна и депутатите се върнаха към стария ритъм на работа. За новините на Нова, Михаела Карабельова. На този фон удар до приемане на бюджета и на други важни законопроекти. Без дебат парламентът въведе на първо четене забрана за износ на горива, произведени от руски петрол от 1 януари. А от 1 март се спира работата на Лукойл с отново руски нефт. Така страната прекратява предсрочно дерогацията за внос, одобрена от Еврокомисията. Депутатите решиха още да отпадне търговската такса от 20 лева за мегаватт час върху вноса и транзита на руски природен газ. Тема, която се обвързва с евентуалното ни приемане в Шенген. На второ четене беше одобрен бюджетът на здравната каса. Парите там са малко над 8 милиарда лева. Също без дебати. Парламентът прие сметката на общественото осигуряване. За следващата година са предвидени малко над 24 милиарда лева. Ударната работа продължи с спешно внасяне и на държавния бюджет. Нашият колега Добромир Николов следи заседанието. Разкажи ни. Добър вечер. Да започнем с това, че абсолютен рекорд станахме свидетели днес. Никога не се е случвало бюджети на второ четене на здравната каса, на държавното обществено осигуряване да бъдат приемани за толкова кратко време. Буквално по 1 час бяха отделени на двата законопроекта, като ключовото беше, че нямаше никакви изказвания. Депутатите от ГЕРБ, от ДПС и от Продължаваме промяната Демократична България бяха единствените, които гласуваха тези два законопроекта за финансовите рамки. След като се стигна до много сериозен спор, свършило ли заседанието, не е или какво точно се е случило, в крайна сметка депутатите подхванаха и централния бюджет, като вече няколко часа дебатираха по точка първа от него, а именно това представлява приходите и разходите, същината на бюджета. Чуваме в момента, че са започнали и гласуванията по него. Все още не е ясно до кога ще продължи заседанието заради това, като вероятно е, ако предложенията бъдат съответно приети или отхвърлени, да бъде прекратено и заседанието до този момент на бюджета. След скоростното приемане на бюджетите на здравната каса и на държавното обществено осигуряване, управляващото мнозинство видя възможност да продължи и с централния бюджет за 2024 година. Стигна се обаче до спор има ли право на вкарване на още една точка, както и дебат, свършили заседанието. Обявявам за закрито днешното заседание. Следващото заседание на 19 декември, вторник от 10 часа. Не съм ударила звънеца, нека да чуем господин Иванов. След 1 час почивка. Закона за държавния бюджет за 2024 година. Давам 1 час почивка, колеги. По време на почивката БСП се противопостави на извънредното гласуване на бюджета. За нас това, което се случва, е напълно нелегитимно. Почивката е дадена след като заседанието беше закрито, а очевидно целта е силово да се претупа и бюджета. След повече от час почивка все пак започна разглеждането на държавния бюджет, а депутатите от Възраждане за първ път ги нямаше около трибуната. Колеги, следващата точка от дневния ред, към която преминаваме, е законопроекта за държавния бюджет на Република България за 2024 година. Първият сериозен спор избухна заради идеята за фонд Стамболов. Той ще разполага с 5 милиона лева, с които изтъкнати студенти да се учат в престижни университети в чужбина и след това да работят в България. Тази фондация, която искате да направите, там ще отидат деца на вашата номенклатура. Там ще пратите вашите деца да се върнат в един момент с поредния пуц от Харвард. Някой да се бие в гърдите, че е завършил Харвард, а той просто да изкарал година и половина безметежно търкаляне по банките. Господин Ганев, пак нещо не сте разбрал. Това, за което става въпрос във фонд Стамболов, е нещо много просто. Има български талантливи деца, които са приети в елитни световни университети. Това, което българската държава прави, е опит част от тези хора да се върнат да работят обратно в България, а не да останат в чужбина. Като им даде безлихвен заем за периода на следването, който ако се върнат обратно в България и работят в България 5 години, ще бъде опростен. Споровете по същество продължиха с разминаване по темата оптимистичен ли е ръстът от 3,2% на брутния вътрешен продукт.
Междувременно протест на КНСБ блокира центъра на столицата. Поводът бюджета за следващата година от синдиката поискаха по-високи възнаграждения. Общо според техните разчети са необходими още 450 милиона лева. Част от сферите, които искат по-високи заплати, са култура, здравеопазване, пътна агенция, както и градски транспорт. Сега повече ще ни каже Софи Цветкова. Здравей, Софи! Добър вечер. Над 3500 служители в публичния сектор се събраха днес на национален протест пред сградата на Народното събрание с искане увеличаване на трудовите им възнаграждения. Допълнителните средства трябва да бъдат заложени в бюджета за следващата година и то основно от капиталовите разходи, казват още от синдикатите. Освен това, днес транспортните синдикати блокираха движението тук по Орлов мост, като заявиха, че ако не бъдат изпълнени техните искания, то София може да остане и без градски транспорт за празниците. Протестиращите проведоха и автошествие, което премина отново през центъра на столицата, като блокира основни булеварди и улици. Служители от различни сфери и региони на страната се обединиха около едно общо искане – достоен труд и справедливо заплащане в публичния сектор. Около 40 милиона лева са необходими на транспортния сектор за увеличаване на заплатите. В противен случай без градски транспорт за коледните празници. Иначе ще се предвижваме ето с такива балончета. Няма да има градски транспорт. Господин Василев в едно негово изказване на наша среща каза, че иска 100% електрифициран градски транспорт. Това няма как да стане, но може ето така екологично с балончета хората да се предвижват. Предупредително, служителите на градския транспорт блокираха за кратко движението в района на Орлов мост. От КНСБ настояват за допълнителни 60 милиона лева за увеличение на възнагражденията в болничните заведения и в системата на здравеопазването. 68 милиона лева искаме за увеличение на заплата на училищно и детско здравеопазване, тъй като те не са увеличавани. Вече година и половина инфлацията изяде това, което се увеличи 2022 година. Да бъдат повишени заплатите, защото са обидно ниски и голяма част от служителите ще бъдат приравнени с минималната заплата, което е обидно за всички в Националния институт по метеорология и хидрология. Протестът на синдикатите завърши с автошествие, като над 1000 автомобила преминаха и блокираха ключови булеварди в центъра на София. За новините на Нова, Софи Цветкова. И още от деня след спецакцията в Спортното министерство, треньорът на националния отбор по вдигане на тежест Иван Иванов излиза на свобода под гаранция от 5000 лева. Синът му, който носи същите имена обаче, остава в ареста. Това реши Софийският градски съд за двамата обвиняеми за подкуп от 62 500 лева. Стоян Нешев проследи заседанието. Разкажи ни, Стояне. Добър вечер. В съдебната зала стана ясно, че служителят на Министерството на спорта прибирал пачка по пачка белязаните 62 500 лева подкуп. А подкупът бил предаден в колата му от президента на Федерацията по вдигане на тежести. Пред съда бащата на служителя на Министерството на спорта, който е национален треньор на отбора по вдигане на тежести, каза, цитирам, 40 години от живота си дадох на спорта, сега някой иска да ме омаскари. Още разказваме сега. Пред съда и треньорът на националния отбор по вдигане на тежести Иван Иванов и синът му, служител в Спортното министерство, казаха, че нямат нищо общо с подкупа. Пачка по пачка, говори се за някакви проценти, но те са коренно противоположни твърдения на единия свидетел и на другия. За кого са парите, каква е изобщо историята с парите? Но според съда има данни, че синът е поискал подкуп от президента на Федерацията по вдигане на тежести Ариф Маджид. Ставало дума за 5% от 1 милион и 200 хиляди лева, отпуснати на Федерацията за организиране на европейско първенство. Двамата се срещнали в кола. Там Иванов син прибрал в чантичка пачка по пачка белязани 62 500 лева. От държавното обвинение бяха пестеливи от към коментари. Всякакви прибързани изводи биха довели до това, че първо да дам основания за предубеденост, да се изграда предварително становище, преди да сме събрали доказателства.
И още, в съдебната зала стана ясно, че бащата предупредил президента на федерацията, че ако не даде парите, за в бъдеще ще има проблеми с финансирането на федерацията. Спортният министър пък заяви, че познава Иванов баща като олимпийски шампион. Това е човек, който аз изключително много уважавам като олимпийски шампион. Последната ми среща с него беше на срещата, когато дойдоха и от Европейската федерация по вдигане на тежести да говорим за това първенство. Тогава аз изразих чест и почитание към този човек. И увери, че днес отстранява от длъжност служителят от Министерството, обвинен за подкупа. Знам, че в спорта място за корупция няма и за изнудване няма, защото тук май по-скоро се говори за нещо такова. За новините на Нова, Стоян Нешев. И репортаж по ваш сигнал, свързан с агресия между ученици. Родители на петокласници от столичното 138 училище твърдят, че децата им са подложени на системен тормоз от свой съученик през последните няколко месеца. Последният случай бил от края на миналата седмица. По думите на родителите, няма адекватна реакция от страна на педагозите при вербалните и физически спречквания в училището. Напрежението между децата започнало малко след началото на учебната година. Аз слушам от детето си как на 10 дена един път тя става свидетелка на употребена физическа сила от това дете към някой нейн ученик. Последният случай бил преди дни. Обади ми се педагогическия съветник, че има инцидент с сина ми. Имаше полиция. Спречкали се двете деца, като сина ми е получил един-два удара, един в лицето, няколко ритника. Мисля, че излязнаха нещата извън контрол. Около 9:30 сутринта ме потърси дъщеря ми, плачейки. Тате, моля се, помагай ни. Момченцето души друго момче. Потърсих 112. Според родителите на детето, заради което е подаден сигналът, ситуацията е била преекспонирана и заявиха, че синът им е този, който е подложен на системен тормоз от страна на съучениците си. Това, което ни казаха от ръководството, е, че от началото, преди започване от учебните часове и първите две междучастия, другото дете многократно е провокирало и тормозило нашия син. И когато е започнало вече да го ръчка с молив, тогава се стигнало до детско сбиване. Нямало никакво отношение, никакви основания да се вика полиция, линейка и така нататък. За Нова от Първорайонно заявиха, че по случая е образувана преписка, а от училищното ръководство обясниха, че правят всичко възможно, за да овладеят напрежението между децата. Има винаги дежурен учител в коридор, но той дежури за 5 кабинета. Аз смея да твърдя, че сме си извървяли нашата процедура и се движиме в рамките на закона. В процедура сме по неговото евентуално преместване. Според психолози, преместването в друго училище не решава проблемите. Меко казано е изпуснат контрола. В никакъв случай не може да се вменява вина на децата. Лоши деца няма. Има лошо контролирани емоции, което означава, че ние не научаваме. Независимо в каква роля сме ние, възрастните ги учим дечицата как да функционират. За новините на Нова, Юлия Наева. Студеното време взе жертва. Мъж на 55 години е намерен починал тази сутрин в центъра на София. Сигналът за това е получен в 9:45. Потвърдиха за Нова от столичната спешна помощ. Мъжът е бил бездомен. Посещаване от спешните медици през нощта, но отказа от тяхната помощ. По данни на метеоролозите, минималната температура тази сутрин е била минус 6 градуса. Сега за мястото на паметника на Съветската армия. Той е в Музея на социалистическото изкуство, така поне смята премиерът Николай Денков. По думите на министър-председателя, монументът няма място в центъра на столицата, тъй като е окупационен и няма културна стойност. Според Денков, паметникът показва как държавата ни е била превзета с съсипването на демокрацията и окупирането на властта от един тоталитарен режим. Това е пропаганден паметник, той няма културна ценност, не е военен паметник. Това е част от овладяването на българската държава с премахването на демокрацията в нея от съответните на времето първо окупационни съветски войски, а след това и от тоталитарната държава. Това е, което виждаме. Крайно време е да се разделим с това минало. То трябва да отиде в музеите. Не казваме, че трябва да изчезне, но то трябва да се изучава като част от нашата история.
А по темата от областната управа на София с отговор на появилата се информация, че работата на терен трябва да спре. В позицията се подчертава, че дейностите по реставрация на бронзовите фигури и барелефи от монумента не подлежат на съгласуване с специализирания експертен съвет към Министерството на културата. Според Закона за културното наследство, Министерството на културата съгласува единствено инвестиционните проекти за изграждане и поставяне на паметници, както и тяхното преместване или премахване. Дейностите по демонтаж на фигурите не попадат в нито една от трите изброени в закона процедури, се казва още в становището. Искри не само в парламента, но и в Столичния общински съвет. Равносметката след поредното пето заседание. Отново няма избран председател, а заседанието демонстративно напуснаха БСП и Възраждане. В опит да се излезе от кризата от Продължаваме промяната Демократична България спаси София издигнаха кандидатурата на най-възрастния общински съветник за временен председател и призоваха към лична отговорност. Предлагаме госпожа Грети Стефанова за председател, защото тя е достоен кандидат. От ГЕРБ СДС обявиха, че няма да подкрепят тази кандидатура, защото временен председател за 3 месеца не е решение за ясно мнозинство. Ние няма как да подкрепим Грети Стефанова. Всъщност Борис Бонев тази сутрин обясни, че иска да прави ала-бала с председателя на Столичния общински съвет. За това, че трябва да се избере някой, който да бъде, видите ли, временно. Това не звучи сериозно и не е сериозно. София е на автопилот. Поредната порция спекулации от ГЕРБ, които по никакъв начин, освен с скандали, в момента не участват в заседанията на Столичния общински съвет. От БСП и Възраждане отказаха да издигнат свои кандидати и заради обща позиция напуснаха залата. Те се обявиха против незаконното, по думите им, демонтиране на паметника на Съветската армия. Това безобразие трябва да бъде спряно. За да няма това напрежение, за да няма тази ескалация в София, нека да направим един референдум и каквото кажат хората, това да се случи. Според Васил Терзиев, поведението на двете групи е безотговорно. Аз тях бих ги попитал дали няма да ги е срам да си получат заплатите в края на месеца. Най-вероятно не. Така от БСП и Възраждане се върнаха в зала. На гласуване бяха подложени кандидатурите на Грети Стефанова и Пламен Данаилов от Има такъв народ, но никой не събра необходимите 31 гласа. Следващото заседание на Общинския съвет ще се проведе на 11 януари до година. За новините на Нова, Тоня Стоянович. За втори път в рамките на една седмица жители на София осъмнаха с новината, че гумите на колите им са нарязани. Миналата сряда зрители сигнализираха Нова за нападение над 11 автомобила в района на Женския пазар. Още същия ден от СДВР съобщиха, че са задържали заподозрян 28-годишен мъж, който беше пуснат на свобода след 72 часа. Днес сценарият е почти идентичен, но противно на очакванията на хората, соченият за извършител на вандалската проява днес е различен. На 13 в 6:20 сутринта, потейлики с колата, усетих странен шум, спрях и видях, че едната ми гума е спукана. От тогава всъщност се оглеждам всяка сутрин да видя дали гумите са ми спуснати. И днес сутринта за пореден път, този път обаче двете ми гуми са спускани. На сина ми му бяха счупили стъклото с паве. Просто там има постоянно такива вандалски прояви. Неприемливо да се случи втори път. Или не е същия човек, или ако е пуснат и той да извърши абсолютно същите деяния, този човек определено не е добре. Може би ако имаше паркинги подземни с камери и там си държахме колите, може би ще да е нещо по-удобно и по-безопасно, но ги няма. Нямам друг избор, не мога да кача на терасата. И като говорим за общински проблеми с автомобилите, видеоклип с неправилно паркиран автомобил в Плевен събра над 1 милион гледания в социалните мрежи. Случаят е от преди седмица. Зрител е заснел как мъж демонстративно оставя автомобила си в активната лента до автобусна спирка в центъра на града. Свидетелят подава сигнал на телефон 112. Пристигналите на място служители на реда отказали да санкционират мъжа за неправилно паркиране. Нещо повече, според Пътна полиция, Плевен нямало нарушение. Оказва се, че демонстративното паркиране е на служител от плевенската полиция. Сега първи коментар за боя в парламента. Идва от премиера Николай Денков, да го чуем. Включваме го. Стаи не трябва да се случват. Срам за депутати или срам за парламентаризма обаче? Аз мисля, че всеки път трябва да гледаме конкретно кой какво прави и всеки да си носи отговорността за действията. Не можем да обобщаваме
Този, който пречи, пречи. Този, който се опитва да свърши работа, се опитва да свърши работа. Няма как да ги сложим на едно. Господин Денков, можете ли да кажете, всъщност видяхме тези сблъсъци в парламента днес, можете ли да ни кажете дали смятате, че това блокира работата на парламента, приемат се важни текстове в този момент, поведението на депутатите блокира ли работата на парламента? Със сигурност в момента пречи. Миналата седмица в четвъртък и петък блокира работата на парламента, така че това е проблем. Все пак и подготовката на конституционните промени, и подготовката на бюджета тече вече от доста време. Така че не очаквам да има неприятни последствия, в смисъл да имаме проблеми с съдържанието на това, което ще се приеме, но със сигурност пречи на една по-задълбочена дискусия. Колко по-близо сме дошли вие, след като парламента все пак даде зелена светлина, като отпадна таксата за пренос на руски природен газ? Премахнахме препятствието Унгария, ако вярваме на това, което казаха унгарските политици. Сега, ако се окаже, че след това има допълнително някакви условия от Унгария, това ще означава, че е само предтекст, но аз мисля, че няма да има такива проблеми. Бюджета на Касата на държавното обществено осигуряване без дебати днес в Народното събрание, според вас крие ли рискове да бъдат приети текстове, които не са добре обмислени? Аз мисля, че всичко, което е внесено, е сравнително добре обмислено и нямам притеснение в това отношение. Но винаги един по-задълбочен дебат не само може да промени нещо в детайлите, не е нещо много сериозно, но може по-добре да обясни какви са причините, какви са доводите, за да се взема едно или друго решение. Липсата на дебат пречи и на народните представители, и на хората, които все пак се интересуват, да разберат защо или друго решение е взето. А от това се губи доверие по отношение на взетите решения. Думи на премиера Николай Денков за работата в парламента днес и за сблъсъка между депутатите. Всеки трябва да си понесе своята отговорност според него. Сега към една друга много важна тема. Към средата на месец януари очакваме първия хеликоптер за спешна помощ да дойде у нас, а от средата на февруари да започнат и реалните дежурства. Това обявиха от Здравното министерство. Към момента е направен тестови полет на първата машина. Предстои да бъде лицензиран и боядисан в отличителен червен свят хеликоптерът. Първоначално той ще обслужва територия в радиус от 200 км от столицата. В края на април, надявам се, 2026 година, България ще разполага с 6 броя хеликоптери. Това е последно поколение хеликоптер. Ние сме от първите в България, които ще получим такъв вид машина. Оборудването е на последна дума на техниката. Спешна среща между президента Румен Радев, вице-премиера Мария Габриел и ръководителите на службите за сигурност заради обстановката в Близкия изток и състоянието на българските граждани, на отвлечените кораби Galaxy Leader и Руен. По време на разговора са обсъдени предприетите мерки от страна на българската държава и възможностите за комуникация и координация на България с партньорите ни по тези случаи. Повече подробности за разговорите не се съобщават. А междувременно няколко от най-големите в света фирми за товарни превози спират преминаването на свои кораби през Суецкия канал заради атаките от йеменските бунтовници хусити. Контейнеровозите са били пренасочени да заобикалят Африка през нос Добра надежда. Това добавя значителни разходи и време към пътуването през Суецкия канал, който е най-късият маршрут между Европа и Азия, преминава 15% от световния трафик на кораби. Заради нападенията обаче, Съединените щати обявиха, че обмислят създаването на специални военни сили, които ще защитават маршрутите в Червено море. Израелските военни обявиха, че са разкрили най-голямата система от тунели на Хамас в ивицата Газа. Армията публикува кадри на невиждан досега по размерите си тунел от бетон и желязо на дълбочина около 50 метра. Общата дължина е близо 4 км, като има изход на 400 метра от граничния пункт Ерец между Израел и палестинския анклав. Тунелът е достатъчно широк, за да може през него да премине голям автомобил. Говорител на израелската армия посочи, че в изграждането на подземния терористичен град са вложени милиони долари. Влизаме в най-големия тунел, който открихме в Газа. Таен тунел, който е бил предназначен да се атакува пропускателния пункт Ерец. Без да разрушим системата от тунели на Хамас, не можем да разрушим Хамас. От Хамас са похарчили милиони долари,
специално за този проект и за това трябва да ги победим. Отнема време, защото трябва да разкрием тези тунели и да ги разрушим. В съседна Сърбия президентът Александър Вучич обяви победа на предсрочните парламентарни избори, като заяви, че партията му ще получи абсолютно мнозинство. Коалицията с името Александър Вучич "Сърбия не трябва да спре" получава 128 депутатски места от общо 250, при обработени 80% от секционните протоколи. Представители на опозицията обвиниха управляващите, че използват обществени ресурси за политически цели, а наблюдатели на изборите обявиха преди вота, че Сърбия страда от, цитирам, хронична липса на плурализъм. До предсрочния вод се стигна след протестите в цяла Сърбия, предизвикани от двете масови стрелби през месец май. Резултатът от тези избори е, че листата "Сърбия не трябва да спира" ще има абсолютно мнозинство в парламента. Когато ви отписват, се борите още по-усилено. В тази кампания не просто дадох всичко от себе си, но мисля, че направих повече, отколкото можех да направя. Колкото и безсмислено да звучи това. Това, което се случи днес в Сърбия, не може да се приеме като резултат от демократични и честни избори. Да се довеждат хора, които не живеят в Белград, за да гласуват в Белград, е нещо, което не можем да приемем. И ще се борим всички демократични средства срещу кражбата на гласове, която се случи днес в Белград и в цяла Сърбия. Ящо от света и лошо време близо до Австралия. Проливни дъждове създадоха сериозни проблеми за туристическите градове край големия бариерен риф. Метеоролозите предупредиха за опасни наводнения в североизточна Австралия. Обилните валежи бяха причинени от тропическия циклон Джаспър. В резултат десетки хиляди австралийци останаха без ток. Хиляди бяха принудени да се евакуират в по-високите части на района. Лошото време обаче се оказа добра възможност за някои представители на местната фауна. Например, за един крокодил, който беше заснет да се къпе в наводнена канавка. Европейската комисия разследва компанията X, бивша Twitter, за нарушение на правилата, свързани с дезинформацията и борбата с нелегалното съдържание. Законът, по който проверката налага на големите компании допълнителни задължения за защита на потребителите от екстремно съдържание. Ако не успеят да го направят, те могат да бъдат подложени на огромни глоби или да бъдат отстранени от бизнеса. През октомври Брюксел съобщи, че разследва X за предполагаемо разпространение на терористично съдържание и реч на омразата след атаката на Хамас срещу Израел. У нас министърът на туризма Зарица Динкова ще настоява 9% ставка за туроператорите да бъде удължена поне до края на 2024. Това обяви самата тя в Самоков, където присъства на форума БГ Туризъм зима 2023-2024, организиран за четвърта поред година от БТА. На събитието присъстваха представители на големите ниски курорти, кметове и ръководители на водещите ни медии. Успяхме да запазим ставката за 9% за туроператорите до юни месец, но тази седмица след 2 дена аз пътувам до Брюксел да разбера какви са възможностите да удължим мярката до края на 2024 година. Сега спорт и времето. След малко в интервюто политологът Любомир Стефанов за събитията с днешна дата от парламент. Останете с нас.